постоянно да си приятел с тях. Понякога се изисква, нали, някаква дистанция, защото те са деца, все още не разбират какво правят. Аз съм живял в това село, аз съм учил в това училище, аз съм бил като тези деца. Метода, който използвам много често е... Здравейте в новия подкаст на Националната мрежа на образователните медиатори. Казахме ви, че ще ви срещнем с много хора, много образователни медиатори, които стоят зад професията. И днес ви срещаме с Ангел Илиев, който е образователен медиатор и той ще ви разкаже малко повече за себе си. Здравей, добре дошъл и можеш ли да разкажеш малко повече за себе си на нашите зрители? Здравейте, благодаря за поканата. Казвам се Ангел Илиев, работя като образователен медиатор в основно училище Капитан Петър Пармаков в село Градец. Завършил съм средното си образование в спортно училище в Бургас. В момента следвам педагогика по физическо възпитание и спорт, втори курс. Добре, много интересно да ми разкажеш малко повече за това как започна твоя професионален път като образователен медиатор. Какво те мотивира да започнеш да работиш това? Търсих си работа Да. и попаднах на една обява и разбрах, че училището в село Градец търсят образователен медиатор. Казах си какво е това образователен медиатор. Нали, поразрових се в интернет. Идеята ми хареса супер много, защото аз и работих с деца, аз се занимавах също с футболно съдийство, Да. където често ми се случва да работя с деца. Подадох си документите. Там останах изненадан, защото просто не знаех. Директор на това училище беше една от първите ми начални учителки. Госпожа. Това е много приятен Да. сблъсък. И да, един от твоите първи учители да ти бъде шеф, нали? Неописуемо. И някои, нали, твои учители, някои от моите учители в момента са ми колеги, което още повече става. Но това от друга страна е доста мотивиращо, поне лично за мен, защото показва, че ти имаш някаква воля и така си намерил не умението, но пък начина, за да надградиш и да стигнеш до тях, до хората, които са те научили така, на първите неща в живота. Да, предполагам и те се радват на това, което виждат в момента. Даже, да. Сигурна съм. И това като цяло е една доста интересна професия. Нали? Сблъсках се с няколко неща, видях какво е да работиш с деца, видях как да гледат тези деца, знаят, че си като тях, започнал си пътя си като тях. Аз също и съм възпитаник на това училище. Да, то стана вече ясно. Да. Аз съм започнал пътя си като тях и може би това ги кара да си вярват още повече. Да, за мен това звучи доста мотивиращо и вижда, че ти, който си излязъл от същото училище, което те учат в момента, един вид ти ги мотивираш. И това да вярват, че те могат да стигнат до тук, където си стигнал ти вече. Което ме навява до мисълта, съжалявам, ако съм те прекъснала. Ти печелиш награда за образователен медиатор на годината през януари 2026, нали така? Да, всички просто бяха много... Получих просто огромна подкрепа от всички, от децата, от родителите, от учителите. Метода, който използвам много често е личният пример. Тази награда ми подейства нещо като още един бонус, който мога да използвам в професионален план, точно в работата, защото показвам на тези деца, нали, те са най-важните, децата, показвам на тези деца, че без значение какъв си и откъде идваш, можеш да постигнеш всичко. Така е, стига да имаш вярата, подкрепата. Вярата в себе си е много важна всъщност, за да достигнеш до някаква точка, която искаш да стигнеш всъщност. И да, кажи ми как се случи целият процес с
това да спечелиш образователен медиатор на годината? Ами, аз бях доста изненадан. От всичко бях изненадан. От самата ми номинация не очаквах, нали? Получи се. След което си казах, нали, аз съм сред финалистите, всичко е, нали, окей, постигнал съм доста. Няма каквото и да стане от тук нататък, просто постигнал съм много. Няма какво повече да доказвам. Да. Обаче, нали, аз си водя 2 отбора по програмата Заедно изкуствата и спорта. После децата разбраха за тази номинация, защото всички, просто цялото училище започна да говори за тази номинация. Децата започнаха, господине, ще спечелиш, как няма да спечелиш, аз ще гласувам за тебе, аз ще кажа на нашите, аз така. И просто в един момент се превърна нещо като състезание, нали? И, Кой ще гласува повече за да, господина? не, в моето съзнание, в смисъл, Да. спрямо колегите, нали? По-късен етап, нали, получихме покана, нали, от Амалипе в Министерството на образованието и науката. Да. Когато, нали, пристигнахме в самата зала, нали, аз нямах очаквания, че ще спечеля, нали, медиатор на годината, но след като аз не знаех до последния момент, между другото, никой нищо не ми е казал, няма задкулисни неща или нещо подобно, нищо не знаех, просто в един момент... Да, доста изненадващо. Всъщност каква беше емоцията, нали, главната емоция, която изпитва, когато чу, че печелиш? Ами, честно казано, не помня. Беше много... Вълнуващо е Да, било, да. емоциите просто наделяха, станаха неконтролируеми и така. Не помня. Нещо много Да. голямо, като Но постижение. положително, да. Да, положително. В Положителни всички случаи емоции. положително. Добре. Така си говорим за ролята на образователния медиатор като цяло и да те попитам какви ти бяха, нали, имаше ли някакви трудности, които срещна, когато започна да работиш като образователен медиатор? Трудности със сигурност съм имал. Даже си спомням първите си дни. А, много, много трудно беше да си представя как аз ще отида в домовете на тези хора, как ще им кажа, да, да не би те да обвинят мене, че, нали, За някаква определена ситуация. кой си ти, че да ми казваш или така нататък. Още, нали, не бях спечелил доверието на никой, въпреки че ме познаха всички. Аз съм, нали, от това село. Да. Но, как да кажа, трябваше да изляза по някакъв начин от зоната си на комфорт. Така да го кажем. Така е. Това е нещото, адаптацията е нещото, което така ни спомага да свикнем и да излезем от зоната си на комфорт, нали, за нещо по-различно, за нещо, което е важно за нас или за нещо, което искаме в случая. И да, добре, значи ти работиш към училище, ти сам си го каза. Училищата по принцип работят с много програми и повечето с европейски програми, които ги финансират за определени дейности, които извършват. В вашето училище има ли някаква такава дейност, програма, по която работят? Да, нашето училище има много извънкласни дейности. Аз самия работя, вече споменах, по 2 такива програми, Да. заедно в изкуствата и спорта. Всяка извънкласна дейност има по 12 ученика. Ползата е огромна, защото училището получава доста финанси, с които можем да купим пособия, да пътуваме за различни турнири. Ние нямаме отказан турнир. Всяка покана, която получим за турнир, по футбол говоря, Да. нямаме отказ. Отиваме навсякъде и се представим на доста добро ниво. Даже ние сме четвърти в област Сливен за 2025 на областно ниво, 5-7 клас.
Това е много такова хубаво постижение, наистина. Спортът е нещо много хубаво за децата като цяло и днешно време, когато проявяват интерес към спорта и към извънкласни дейности, е още по-хубаво, защото показва, че те са дейни. Друго, което ме навява на мисълта е, че такива програми наистина спомагат за развитието на децата. А, Стига те да имат привлечен интерес към програмата. Определено след някои, да ги наречем, покупки, след финансите, които получихме по тази програма, примерно футболни обувки, топки, с които тренираме всеки ден, футболни врати, Да. определено привличаме доста голям интерес от децата, нали, благодарение на тези програми. И така те запазват интерес към училище, защото има едно така неписано правило, нали, който се представя зле в училище, има лоша дисциплина, няма място в отбора и да представя отбора. Така е. Когато не си редовен в едното, значи нямаш дисциплина и за другото. Да. В случая. Добре. Ти всъщност чувстваш ли, че благодарение на тези програми, които финансират такива дейности, така, ти самия, не знам дали ти самия, когато си учил, е имало нещо подобно, но ако не си ти самия, поне децата имат по-голяма възможност за развитие. Ами, както споменах, аз съм завършил в спортно училище в Бургас. Да. След като завърших там, получих свидетелство за професионална квалификация, помощник тренер, който важи в цяла Европа, сертификат, нали, Да. от Европа. Да. Благодаря на който аз мога да водя тези програми, нали, като ръководител. Във всяка една държава от Европейския Да, във съюз. всяка една държава, както мога да водя тренировки в различни отбори, не само в училищата, то се важи в цяла Европа, да. Това вече е наистина много добра възможност, наистина. И това, че училище, което, нали, училище, това говорим преди много години. Кога си И завършил? през 2017 съм завършил. Ами да, Да, почти 10 години вече. да. Да, почти 10 години. Училище преди 10 години, което предлага точно такава диплома, това е наистина много добро попадение, според мен. И за възможностите на младите хора. Как според теб се гради доверие? Ами, ще го кажа от моята гледна точка, мисъл как аз съм изградил доверие сред тези деца. А, Да. Даже е малко, как да кажа, малко е ам, погледнато от моя страна, защото аз съм живял в това село, аз съм учил в това училище, аз съм бил като тези деца и ми е по-лесно да им бъда приятел, нещо като приятел, този човек, който липсва в къщи. Повечето деца имат проблеми с родители и Да. така нататък, но като си между тях, като си един от тях, те по-лесно ти се доверяват. Да. Така е, когато си един от тях е по-лесно да се доверят на теб, отколкото на някой, примерно, да кажем, от различна група, която не е тяхна, от етническо малцинство, например. Да, но трябва да се спазва една граница. Тук има един тънък момент. Може би трябва този момент, според мен, няма как да се опише, просто трябва да се усети. Не може постоянно да си приятел с тях, понякога се изисква, нали, някаква дистанция, защото те са деца, все още не разбират какво правят и И какво като е цяло лошо. си Да. вършиш работата. Да. И това е част от работата ти. И да, добре, благодаря много за този отговор. Ако можеш да отправиш едно послание, което така да е за нашите зрители, за хората, които ни гледат, какво би било посланието? Така с едно изречение. Работете сега, работете възможно най-много, за да може да имате резултат. След това и повярвайте ми, ще бъдете благодарни много на себе си след време. Благодаря ти, че се съгласи да участваш в днешния епизод.
че се съгласи и че така имаше супер изчерпателни отговори. Отново ти благодаря. А на вас благодаря за това, че гледахте днешния епизод и в бъдеще се очаква да ви срещнем с много интересни личности, които седят зад емблемата на образователните медиатори. Затова ви съветвам да следите нашите епизоди на подкаста и да споделяте вашето мнение, свързано с тях. Отново, до нови срещи!